И така, скъпи личица, баба Меца е на топло вкъщи, ще има и музикален съпровод. В случая ще се направи едно чайче. Алпинист. Ай, държи, тук съм си го направил. Сега, записвам през деня, обаче съм изгасил лампата, защото като обърна телефона към себе си, ей така, и тая лампа там свети. Тъй, че ако ви трябва светлина, правим е така и готово. Ето, тук съм подготвил библията, да ви покажа някои неща. Сега, за музикален съпровод, днеска съм избрал един американец, един брат в вярата, в Христовата вяра от Америка. Майк Джеймс от Хендерсън, Съединените щати. Човека е предоставил ритми, които са свободни, нали, достъпни за свободно ползване и сваляне. Да си ги ползваш както харесваш за Божието за Божият слава и останете благословени. Така, нали, някои от вас, които следят моите... Чаям сега как се виждам аз тук, да? Свети ли? Моите изпълнения раповите са забелязали, че вече съм използвал три от неговите трака за последните песни и кога имах рожден ден на 29 ноември миналата или по-миналата седмица, наживо бях тук. Две видеота направих кратки. Между другото, благодаря на всички, които ми честитиха рождения ден, особено на Фейсбука, там имам към 7-8 приятели и може би над 100 човека са го честитили, нямах време на всеки лично да отговоря. Благодаря ви. От сърце. На 41 години съм станал. Бая ти меца. Сега, значи, тъй като кацата с медеца е много дълбока и бая мецата обича да бърка с голямата лапа, много често се отклонявам, това означава, че после си прослушвам видеотата и това, което съм пропуснал или съм се отклонил, го казвам. Ако не го казвам, значи не съм го забелязал. Пускаме музикалното оформление, Майк Джеймс. Първата му песен се казва Душевна борба. Значи ще гледам да не е много силно да пречи, защото той има доста тромпети и такива неща е използва. За тия, които пият чай, на здраве. Така. Сега. Когато говорих за това, че ние сме храм на Бога и че събрани сме двама или трима в Неговото име, Той Исус е сред нас и посред нас и вътре в нас, както се моли в първосвещеническата молитва от Евангелието на 16-17 глава. Искам да ви кажа, че ние сме църквата, ние сме ходещи храмове на Бога, защото Бог е решил да обитава не в сгради от дърво и камък и метал, а в сгради в домове от плът и тая плът, тия домове, това сме ние хората, точно така както ни е създал, това е неговия замисъл, той да обитава вътре в нас и ние да приличаме на него, да бъдем в постоянна комуникация с него, да бъдем и в единство, да бъдем заедно и да бъдем един в друг, да си сътрудничим. С това искам да ви кажа, че понятието църква, което така дежурно в главите ни е набивано, не е задължително да е сграда. Църквата сме аз и ти, най-малката градивна единица на църквата, съответно е семейство, двама човека. Двама или трима? Двама. Значи мъж и жена вече са църква. Като има още 2-3 деца, 10-15, тая голяма църква.
Така че понятието на Бога за църква е двама или трима или повече събрани в Неговото име и Той там е дошъл, за да потвърди Словото си, за да излее благодата си, милостта си, да говори, да вдъхнови хората за нови неща, нови песни, да избърши сълзите, да вземе бремето им и така нататък. Ние сме църквата, ние сме храмовете на Бога, ние сме се съграждаме, каза в Петрово послание, че ние се съграждаме в храм на Бога, неръкотворен храм на Бога, не е направен с ръце съответно, като живи камъни, ти и аз сме живи камъни и се съграждаме в духовен дом, обиталище на Бога. Ние сме неговата църква, храма му, в който той обитава, във всеки един по-отделно, личностно и в общата постройка от вярващи. Този храм се съгражда единствено на правилната основа, която положиха апостолите и пророците на Господ Исус Христос, които го видяха жив и възкръснал, които умееха да изгонват демони, да изцеряват болните, да възкресяват мъртвите. Основата е следната. Никой не може да постави друга основа, освен тая, която е положена, и това е Исус Христос разпнат. Разпнат и възкръснал за нас. Следващата песничка се казва, тя е малко по-нежна. Ето, от време ще я пускам на гледача. Човека даже е харесал тези песни, дето аз ги изпях. Ето и. Те са неговите лайкове и тук две от песничките, които аз изпях на неговия фан, ги харесва. Двойното острие, нови хоризонти. Ще ги чуем после. Пак бъркнах кацата с меда на кривоц. Ама то тъй като има музика. Ча пи един чай. На здраве. Основата, на която сме съградени, положена от апостолите и пророците, е самия Исус Христос. Той е скалата, той е канарата, на която ние сме съградени, той е крайъгълния камък. Не Петър, както казва католическата църква, че той е стоял в основите там на Рим долу и тя е построена на него. Това са пълни глупости. Петър значи камък. И играта на думи в случая Петра е скала, Петрус е камък от скалата. Тоест апостол Петър е камък, камъче от скалата, а скалата канарата е Исус Христос. Така че църквата трябва да бъде построена върху Исус Христос, върху неговото дело и изкупление. Всички други постройки са дело на човешки ръце и съответно ще имат плодове, които са човешки. Няма да бъдат потвърдени от Божията сила, изцеление и това, което е написано в Библията. Тико знаеш колко фалшиви изцеления има. Нека да има, аз не ви говоря за това, това е друга тема. Така, другото нещо, което исках да кажа, аз тогава се отклоних за свидетелите на Йехова, говорих. За единството. Нищо. Като се сетиш, ще го кажа. Така. Майк Джеймс. Четем. Решил съм. Ето е темата. Тук съм отворил на интернет. Да слушаш Божия глас. Някой тук е написал нещо. Ще го ползвам и като пътеводител. Нали? Тук съм отворил на търсачката на библията.com. Съм търсил думата вестителя. И наистина днес съм решил да направя едно лирично отклонение, разобличаване на едно нещо за свидетелите на Йехова, защото имам роднини, имам познати, които са завлечени там и може би никой не им е казал или просто по друг начин виждат нещата. Затова отговорно искам да им покажа какво казва Библията.
Така, но преди да почнем с това, което казах, за... изхождаме от книгата на Малахия, 3.1. Искам да си завърша той, което казах. И за Павел. Някой да не рече, че аз просто е така си говоря. Тук Павел в 1 Коринтияни, 14 глава, 13 глава, говори за дарбите. И написано е тук, дарбите така, за любовта, нали? И така. И ето го стиха. Искам да ви кажа, скъпи дечица, че когато дойде време да имате теологичен дебат със свидетели на Йехова, оставете ги, те да избират темата и да ви покажат стиха. Те избират съответно стиха. Вие сами, ако четете достатъчно добре, ще разберете, че той е изваден от контекст. Така, първа стъпка, оставяте ги те да изберат стиха. Оставяте ги да развият теорията си, кимате с глава, точно така. Не ги прекъсвате. Втора стъпка, отваряте си вашата Библия, защото тяната е фалшива. И вие също прочитате стиха. Ако Библията ви има конкорданс, е тук да пише той къде се среща на други места, е още по-добре. Ей, за това става дума вече. Ей, за тези неща. Тук да пише къде се срещат, в кои послания се срещат в последствие. Нали, това са такива връзки. В случая тук, като виждам, няма. Вие може и сами си ги отбелязвате. Втора стъпка, прочитайте стиха в контекста. Трета стъпка, молите се Святия Дух да ви открие Словото си и да ви даде мъдрост как да съборите лъжеучението на Антихриста, защото свидетелите на Йехова имат дух на Антихрист. И така, четем. Любовта никога не преминава, обаче пророчества ли са, ще се прекратят, езици ли са, ще престанат, знание ли ще се прекрати, защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме, но когато дойде съвършеното, а сега, тогава това, което частично ще се прекрати. Когато бях дете, като дете говорех, като дете мислех, като дете отсъждах, но когато станах мъж, прекратих детското. Защото сега виждаме неясно, като в огледало. А тогава ще видим лице в лице, face to face. Сега познавам отчасти, а тогава ще позная напълно, както и аз съм бил напълно познат. Четем. В древността огледалата са представлявали полирана метална повърхност и са отразявали само неясен образ. Има даже препратка от Откровение 22.4. И така остават и изтрите вяра, надежда и любов, но най-голямата от тях е любовта. Сега, те цитират, ето, нали, когато дойде съвършеното, тогава всичко, което е частично, ще се прекрати. Т.е. всички тия дарби, езици, говорени, които се дават за назидание в църквата, за да може Божия човек да бъде усъвършенства, ето тук се е написано за тях. Желал бих вие всички да говорите на езици, още повече да пророкувате, който пророкува по-горе и така нататък, и така нататък. Значи всички тези неща са дадени, за да може Божиите хора да бъдат изградени и наставлявани в църквата. Сега не мога да намеря това, не искам съвсем да се отклонявам. Абе, просто ето тук е написано. Който говори на език, изгражда себе си, който пророкува, изгражда църквата. Значи всичкото той нещо са направени тия дарби, за да бъдат Божиите хора изградени. Дарбите са изградени. Ето, на всеки се дава проявяването на чрез духа за обща полза, мъдрост, познание, вяра и така нататък. Всички тези неща свидетелите на Йехова ги отричат. И как ги отричат? Казват, че когато дойде съвършено, това, което е частично, ще се прекрати. Сега, те казват, че съвършеното All of my days, хваление, е написването на Библията, събирането на Библията. Задавам логичния въпрос. Докато Павел е бил жив, Библията била ли е събрана? Не е била събрана. Поне аз те смятам. Не съм сигурен.
Той казва: тогава ще видим лице в лице, сега познавам отчасти, а тогава ще позная напълно, както и аз съм бил напълно познат. Следователно, в контекста става дума, че Павел ще види нещо лице в лице и ние ще видим лице в лице, когато дойде съвършеното. А съвършеното не може да бъде нищо друго, освен идването на Божието царство и управлението на Исус Христос. Павел казва: сега познавам участие, тогава ще позная напълно, както и аз съм бил напълно познат. От кого е бил той напълно познат? От Бога. Значи той ще познае Бога напълно. Следователно, това не може да бъде Библията, която е събрана, и тя да бъде съвършеното. Ето. А тогава ще позная напълно. Тоест, Павел в момента на написването на Коринтияните, което е част от Новия Завет, с тези си, нали, думи казва, че той не е познал напълно, че това още ти първа предстои. А Библията знаете, че е събирана много по-късно, на Вселенските събори, когато светите отци са отсъждали коя е библейска, коя не е, има покривни евангелия, има покривни послания и така нататък. Така че това е разобличено, няма да се занимаваме. Отваряме книгата на Малахия, 3 глава, 1 стих. Аз съм си ги отворил предварително. Така. И покажи. То е тук, само че ние ще цъкнем. Вижда е контекст, искам да се покажи. Така. Четем в протестантския превод Малахия 3.11.8. Ето аз изпращам вестителя си, който ще устоя пътя пред мене, и Господ, когато търсите, неочаквано ще дойде в храма си, да, ангелът на завета, когато вие желаете, ето иде, казва Господ на силите. Значи тук виждаме, че Бог изпраща вестителя си, който ще устроя пътя пред мене, и Господ, когато търсите, неочаквано ще дойде в храма си, и ангелът на завета, когато вие желаете. Този стих свидетелите на Йехова използват, сега ще цъкнем на православния, потвърди избора. Ето аз изпращам ангела си, той ще приготви пътя пред мене, и внезапно ще дойде в храма си Господ, когато вие търсите, и ангелът на завета, когато вие желаете, ето той иде, казва Господ Саваот. Саваот значи Господ на силите. Верен, аз имам на верен превода. Моя цъкнем е King James. Покажи. Четем верен. Ето аз изпращам вестителя си, който ще устрои пътя пред мен, и Господ, когато търсите, внезапно ще дойде в храма си, да, ангелът на завета, когато желаете, ето идва, казва Господ на войствата. На английски е: Behold, I will send my messenger, and he shall prepare the way before me, and the Lord whom you seek shall suddenly come to his temple, even the messenger of the covenant whom you mocked him. Delight in, behold, he shall come, said the Lord of hosts. Така. Разбираме от цялата тая версия живи води, че има там ангелът на завета. Тук свидетелите на Йехова казват, уважаеми дечица: а, е сега барнахме, чупени евангелисти, това е доказателството, черно на бяло, Яхве го е казал, че Исус Христос е ангел. Ангелът на завета е Исус Христос. Съгласен ли сте ви, дечица, че ангелът на завета е Исус Христос, когото вие желаете? Съгласни ли сте или не? Исус Христос ангелът на завета ли е на Новия Завет? Да, той е ангелът на завета. Само че ангел, уважаеми дечица,
означава пратеник. Месенджер пише на английски. Месенджер, бе. Вестител. И четеме тук в набава меца Библията, реш. Где сме? Трета глава. Ето аз изпращам вестителя си, който ще устрои пътя пред мен. И Господ, когото търсите, внезапно ще дойде в храма си. Да, ангелът на завета, когото желаете, ето идва, казва Господ на воинствата. И виждаме тук Исаия връзки. Матей 11:10, Лука 1:17-76, Лука 19:45, Исаия 40:10, Марко 11:11. И тогава Библията, като станете, като ви покажат това свидетелите на Йехова, им казват така: това нещо пиши ли го някъде в Новия Завет? А? И те, как? Пиши го, ние знаем Библията на Исус. И казваш, те да ти покажат къде го пиши. И тъй като аз съм се информирал, пиши го тука. Това е онзи, за когото е писано: ето аз изпращам вестителя си пред твоето лице, който ще устои пътя ти пред тебе. А кой е това, за когото е така писано? Матей 11. Кой е това? Кой? За кого говорят тук? 10. А от дните на Йоанна Кръстителя до сега небесното царство насила се земля, които не се насилят, го грабват. Защото всичките пророци и законът пророкуваха до Йоанна, и ако искате да го приемете, той е Илия, който имаше да дойде. И така. И когато те си отиваха, Исус почна да казва на народа за Йоанна: какво излязохте да видите в пустинята? Тръстика ли от вятър разлявана? Или какво излязохте да видите? Човек в меки дрехи или облечен? Ето тия, които носят меките дрехи, са в царски дворци. Но защо излязохте? Пророк ли да видите? Да, казвам ви, повече от пророк. Това е онзи, за когото е писано: ето аз изпращам вестителя си пред твоето лице, който ще устрои пътя ти пред тебе. Така, виждаме, че става дума за Йоан. Четем в Марко, както е писано в книгата на пророк Исаия: ето аз изпращам пред лицето ти вестителя си, който ще устроя твоя път. Тоест, то е писано и в книгата на пророк Исаия, не само в книгата на Малахия. Четем в Лука 7:27. Това е оня, за когото е писано: ето аз изпращам вестителя си пред твоето лице, който ще устрои пътя ми пред тебе. Значи, тук имаме три личности. Това е оня, за когото е писано: аз изпращам вестителя си. Значи, вестителя на Яхве е Йоан Кръстител. Пред твоето лице, пред лицето на Исус Христос, който ще устрои пътя ми, пътя ми, пътя на Яхве, пред тебе. Много интересни неща намерихме тук. И така, заключаваме, че този, за когото се говори, вестителя, месенджера, е Йоан Кръстител, който ще устрои пътя пред Исус Христос. Същото го пророкува и бащата на Йоан Кръстител и пророк, мисля, че беше Симеон, за раждането на Йоан, че той ще устрои пътя пред Господа. Няма да зле да го намеря. Задаваме думата детенци. Детенце. Защото там е и ти детенце. Пророк на Всевишния ще се наричеш. Така. И четем, ето го. Тук виждаме. Еми, то май към края. Малко, малко ще ги проточа работа, тема трябва. Така, тук е Лука и Захария, като го видя, и ангелът му каза, и тук ще ми да та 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 та. Тогава баща му Захария се изпълни със Святия Дух, казвайки: благословен Господ Израилевия Бог. Така.
И ти, детенце, пророк на Всевишния ще се наречеш, защото ще вървиш пред лицето на Господа да приготвиш пътищата за Него, за да дадеш на Неговите хора да познаят спасение чрез прощаване на греховете им поради милосърдието на нашия Бог, с което ще ни посвети зора отгоре. Така. Заключаваме, че вестителя е Йоан Кръстител, който устроя пътя пред мен. Значи тук излиза, че говори Исус Христос. Кой ще устроя пътя пред мен? Или пътя ми пред теб, се казва. И Господ, когото търсти, внезапно ще дойде в храма си. Да, ангелът на завета, когото желаете, ето идва. Значи тук идва един ангел на завета, който ти казва, че ако, той е Исус Христос, е ангела на завета. Следователно той е ангел. Логичният въпрос е как ангелът на завета има своя храм. Може ли ангелът да има храм, след като в Израил е имало един храм и той е бил на Бога? Тоест, излиза, че ангелът на завета е Ехова или неговия син, който е дошъл. На което свидетелите на Ехова вече се объркват, почват да викат какво ще правим, почват да търсят на ева.org, включват лаптопи, те прегряват, почват да се чешат, единия за тушите, другия напред-назад, да търсят, да измислят, да се хихорят и изведнъж казват, ама той Исус е дошъл, и Йоан е дошъл, че Ехова и той с Исус е дошъл. И се объркват съвсем. Той беше малко лирично отклонение да видите как да спорите с тях и как да им доказвате чрез собствените им аргументи, че те са извън контекст. За тия, които не разбраха, казвам още веднъж. Вестителя е Йоан Кръстител, който устроя пътя пред лицето на Исус Христос, който е ангелът, пратеникът на Новия Завет, и той неочаквано идва в храма си, но те не го разпознават. Защото храма е негов. И трябва ли аз се намирам в дома на отца ми? Дома на отца ми е храма. Тоест той е негов, защото той е мой син. Точка по въпроса. Дай му кофе, Майк Джеймс. Блесет. Благословен. Продължавам. Така, затваряме всички тия неща. Можеше да видим и в Йоанна, но в Исаия, но няма нищо. И минаваме към основната тема днеска. Слушане на Божия глас. Да слушаш Божия глас, готови ли сте да слушаме? Да слушате. Да слушаш Божия глас, защо искате да го чуете? Мотивите са важни за всичко, което правим. Защото Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч, остро от двете страни, пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка издирва помислите и намеренията на сърцето. Те хора тук са описали лазера, бе. Това е лазер, бе. Искате ли да чуете гласа на Бога? Ако да, възможно е вие вече да го слушате, защото той може би е този, който ви дава копнеш да го слушате. Да слушаш Божия глас в Библията. Даже тук е този стих, където Вие го използвам. Всичкото писание е Богом вдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление в правда. Така. Да слушаш Божия глас чрез молитва, Бог говори чрез Словото си, чрез нашите мисли, чрез разговорите с други хора, чрез обстоятелствата, да слушаш Божия глас чрез Исус. Библията също ни казва, че Исус е Бог в плът. Така. Затова, ако искате да чуете гласа на Бога, трябва да изучавате и да познавате ученията на Исус. Вие също трябва да имате лична връзка с Исус. Някога опитвали сте да поддържате разговор с лице, което не познавате. Така. Да слушаш Божия глас с помощта на Святия Дух. А Учителят Святия Дух, когато Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Да слушаш Божия глас, заключение по въпроса. Така ние в Библията, молитвата, Исус, Святия Дух и сърцата си да ни помогне да слушаме Божия глас. Искате ли да чуете гласа на Бога? Това е последният въпрос, защото Бог отговаря на искащите сърца. В книгата Откровение, че тя мето стоя на вратата, е хлопам, ако чуя някой гласа ми, отвори вратата,
Ще вляза при него, ще вечерям с него и той с мене. Бог никога няма да ви принуди да му се подчинявате, но чака вашия охотен отговор на неговия призив. Чувате ли неговия глас точно сега? Не позволявайте окончателният ви отговор да бъде погрешен. Чухте ли Божия глас? Аз не го чух. А? Това е една позната за мен песничка. Нови хоризонти. Така. Я, докато баба Меца се събере мисли ти да ви пусна същата песен. Ето я. Нови хоризонти, дето Майк Джеймс е харесал. Баба Меца се казва Х-рап. Х-рап, значи християнски рап. Х-рап. И пускаме една продукция на баба Меца. Понякога в живота не се случват странни неща. Облаците се трупват и нищо не е ясно. Искам да ти кажа, че има един, който винаги знае кога, защо и къде. А ти научи каква е целта. Когато бил си верен, но предаден. Когато си любящо наранен. Когато си мълчал, си издаден. Когато си простилно клеветен. Ето текста. Където бил си сложен, но презрян. Където си полезен, но шамарен. Където си помазан, но заврян. Където си посрещал пазаварен. Защото бил си строг, но и намразен. Защото справедлив си оглобяван. Защото си и бахнал и показан. Защото свят си, а пък подиграван. Каква е целта? Каква е целта? Още ли се питаш каква е целта? Ти си целта, да, ти си целта. Още ли не вдяваш, че ти си целта? И както бил си търсен, си забавен. И както си крепил, чак обвинен. И както си помагал, си оставен. И както си се смял, си оскърбен. С когото бил си близък, си отхвърлен. И с който си споделял е студен. И с който си се молил, си загърбен. И в който вярвал, си разерен. И колко бил си точен, но измамен. И колко си се молил, а отпратен. И колко си купнял, все не канен. И колкото си прав, си се обратен. Чухте ли Божия глас? Аз го чувам сега в момента. Каква е целта? Още ли си питаш каква е целта? Ти си целта, да ти си целта. Още ли не вярваш, че ти си целта? Навярно бил си паднал и подритвал. Навярно сам си идъл не осведомен. Навярно си и хитричко подпитвал. Кажи, кажи, кажи. Навярно си и кулят дърнове. Внезапно бил си силен, но съборен. Внезапно от постигнато ограбен. Нечакано за грях си отговорен. Ти си виновен. Нечакано дребно си отслабен. Защо? Тогава бил си знаел, Бог изпитан. Тогава в област си топен и претопяван. Тогава в малкото и чуждото опитван. За Божието и за своето си закалява. Целта, за какво е пеща? А още ли си питаш какво е пеща? Каква е пеща, за какво е пеща? Ето е пеща. Още ли си питаш огнената пеща? Е пеща? Това е целта, да бъдеш пеща. Да бъдеш кален и опитан пеща. Това е целта, да бъдеш пеща. Да бъдеш кален и опитан пеща. Защо я пуснах тази песен? Защото... Момент, че той избяга тук.
Ето, продължаваме. Тук е една весела песничка. Пуснах тая песничка, защото някой път Бог ще ти говори чрез преживяванията и думите на другите. И ще бъдеш докоснат дълбоко в сърцето си, защото ти си преживял подобни неща, хулен, намразен и всички тия неща. Значи, започваме. Основният начин, по който Бог говори, е чрез писаното му слово. Али, едно време научиха, че словото е логос, цялото слово, а от целият този логос, моменталното оживяло слово за теб, точно за теб, за твоята ситуация, се казва рема. Тоест, четеш логоса днеска и един стих изпъква. Това е което Бог иска да ти каже. На другия ден четеш пак същото слово, този стих вече не изпъква. Изпъква някакъв друг, според ситуацията. Значи излиза, че Бог говори чрез словото си и в неговото слово, тъй като Библията е доста солидна книга, като гледаме и те. Ами нещо натиснах, ама какво натиснах? Нещо натиснах. Не съм намалил звука. Момент само да спра да видя. Така, продължавам. Нещо съм натиснал някакво копче. Have breath. Немек. Имам дъх или поеми дъх. Не знам точно как се привежда. Тоест Бог в дебелата книга, много дебела, е говорил много неща. Там може да намерите отговор на всяка ситуация почти. Даже е тук отзад. Са написани някои неща. Не всички библии ги има, ама примерно, ей сега, обезсърчен си на буквата О. Обезсърчение, потиснатост. И почваш да търсиш молитва, утеха, обращение, пътят на спасението. И тук имаш страници, на които да го намериш. Чакай се ориентирани. Аз бучен указател. Да. Значи тук имате страницата, къде може да намериш за аборта и в семейство. Е тук страничката, цъка ми 14.32. Учиваме тук на семейство и тук намираш какво библията пише по това. Направили са глупо. Може да разбереш различни неща. Отговорност на мъжа, бракът като силен съюз, отговорност на жената спрямо мъжа. Да. Ролята на жената, хармония, любов, брака, безбрачие, сексуалност, хомосексуалност, секс извън брака, близко проблем, секс в рамките на брака, перверзия, бременността, благословение, правото на живот на неродените, децата на вярващи, Божията закрепваща ръка, Бог обича децата и се грижи, родителски задължения, възпитание на децата, послушание на послушание, пубертет, порастване. Какво Бог иска да каже за всичко? Всичко, което Бог иска да каже, основно е тук в тая книга. Затова я четем всеки ден. Някой от нас я четем. Другия знаете на изуст. Така. Значи, основно Бог говори чрез словото си и вътре в него има съвети за всяка житейска ситуация, особено в притчите на Соломон. Та има мъдрост за постъпване всеки ден. Много крещито. Чакай малко. В притчите на Соломон може да намерите скъпи дечица, неща от вземане на пари на заем и банковното дело, до обработване на нивите и земите, взаимоотношенията за брака, женени и всички тия неща. Много неща има там, много. В псалмите, които повечето ги писал Давид,
Може да намерите много молитви, които да, да паснат на моменталната ви душевна нагласа, когато сте в някакъв вид отиснение и когато викате към Господа и сплаквате. Защото ни че са хората сме същите, подобни сме и чувствата ни по време на отиснение и скръп са подобни. Така че няма нужда да откриете топлата вода, да пишете високоумствени поезии. Идете в Псалмите на Давид. Човека ги е написал. Те са боговдъхновени чрез Святия Дух. Може да ви бъдат от полза. Библията е боговдъхновена чрез Святия Дух, който е вдъхновил авторите да я напишат. Бог работи така. Той намира хора с отворени сърца и ги вдъхновява да напишат определени слова, определени пророчества, определени поучения, тълкования или история, като той не ограничава техният отпечатък на тяхната душевност в това, което пишат. Просто той в тяхната душевност, в рамката на тяхното знание във времето, което са живяли, той ги вдъхновява, инспирира ги, вдъхва в тях допълнителни знания, възможности и способности да запишат и това, което той иска да каже. Така че с техни думи той да предаде това, което иска да каже, а някъде техните думи отстъпват на неговите. Така казва Господ, тогава говори самия той. Пророчество, пророк означава някой или това е слово, което показва директно или пресъздава, което Бог говори в момента или го е говорил. Това е пророчеството. Пророчеството не е задължено да бъде предсказание, ще спечелиш пари от тото и така нататък. Има ги и такива. Говорим за библейски неща. Там също има пророчества, ще стане или си кой, при този цар, ония цар. Но принципно пророкът е този, който говори това, което Бог в момента говори. Той го слуша и го говори. А, бълмецо, значи пророци слушат Божия глас. Ами естествено бе дичица, нали, в Стария Завет. Винаги царете предият на война и кой да стане, ходяха да питат Божия помазания пророк. Или свещеника. Искаш да ми кажеш, ако се намерим един пророк или свещеник, Бог ще ни говори. Еми, той може да ви говори Бог, но може да не ви говори Бог. Вие и вашата длъжност, дечица, е да четете Библията и всичко, което някой ви говори или не говори, включително той, което аз ви казвам, да го пресейте чрез Библията. Защото Библията и Божието Слово е стандарта на всичко, което Бог е казал и всичко, което чувате от някъде или някакъв дух ви говори, или някакъв месия, пророк, лъжеапостол, апостол, шушмарлок и някакви такива пастор, мастор и какъвто и да е учител, гуру, муру, трябва да бъде потвърдено в Библията. Да бъде в духа на Библията. Някой казва така, той, което ми говориш, трябва да бъде потвърдено минимално от 3 стиха, от които 2 от Новия Завет и 1 от Стария Завет. Ама минимално. Редимър, изкупител, да, но малко по-тихо. Така, разбираме, че Бог говори чрез Библията, че може и е говорил чрез пророци, чрез хора, чрез свещеници. Разбираме, че Той е говорил основни неща за себе си чрез Исус Христос, Неговия син, защото е писано, че в Стария Завет Той е говорил чрез пророците и накрая изпрати сина си да ни говори лично. Той за нас е чест, че той спрати сина си, който е образ, негов образ, отпечатък на неговата слава, да дойде и да ни говори. Така че някъде където в Евангелието прочетете, че Исус казва, истина ви казвам, да знае, че това е абсолютната истина. Защото той на много от тяхните тълкования им разказал, че това не е така или... че те го правят така, ама за предхорските очи, а мотивите им са други. Изобличава ги, че са гробници, въросани и така нататък. Където на всяка да четете в Евангелията, Исус да казва, истина ви казвам, да знае, че това е истината. Това е точната Божия истина, точното Божие тълкование на неща от Стария Завет. Така трябва да разбираме нещата. Сега, другия начин, по който Бог може да говори, обикновено... тук е много интересно заглавие. Lost Souls.
Изгубени души, загубени души. Ако ти си една от изгубените души, време е да се върнеш при баща си. При Бога. Чрез Исус Христос. Ела, бе, знаеш кой е хубаво, бе? Аз вярвам от 93-та година, бе. Да виждаш нещо... Мишка в млад изглежда. На 41 години съм гледа. Ни пуша, ни пия, ни хоря, ни по жени, ни по мъже, ни по животни. Убав съм. Ума ми е обновен. Мога да псувам, но не псувам. Знам много хубави псувни. Българските псувни са изкуство. Аз съм една от изгубените души, но Исус Христос дойде за мен да ме намери и ме потърси. Фокусът е центъра ми ще бъде на Него винаги. Чрез Святия Дух. Може да говори Бог чрез сънища. Чрез сънища е говорил на много хора. На Йосиф, съпруга на Мария. На Данаил, да разтълкува сънища на царя също. Той е говорил на царя и дава му е сънища на Данаил, виждал е такива неща. Значи сънищата, когато спиш и Бог ти прожектира вътре в ума някакви картини, някакви неща или дори може да чуете глас. Как да разберем дали от Бога? Пак чрез Библията. Това, което ви се казва, трябва да се пресее чрез през ситото на Божието Слово. Защото сънища дава и дявола, сънища може си ги измислите и сами, ако си гледали някой филм. Така. Бог говори чрез ангели, лично ви изпраща ангел, който идва и ти казва, стани тук, опаши се малко, аз съм ангела на Бога и така и така и така. Петър, апостола, като са били Петър и Сила в затвора, ангел е изпращан при самата Мария, майката на Христос, при бащата на Йоан Кръстител Захария и при много хора, ангела е пратеника, който Бог праща. Тоест Бог обича някой да ти прати, да ти го каже лице в лице, face to face. Дали ще ангел да ти го каже? Ангел, ако не го послушаш, обикновено унемяваш за известно време, защото не си повярвал, както Захария. А може и да завършат нещата и по-зле. Обича да ти праща хора, пророци да ти говорят. Така, така казва Господ. Ти нямаш право да имаш братовата си жена. И дори говори Бог чрез магарета. Защото някои хора толкова са поудяли по парите, че бият магарета си да минат през пътя, а там стои ангела с извадения меч да го спре, да ни да прокълне Израил. Говорим за пророка и лъжепророка или чародея, магиосника Валаам Веоров. Другия начин, по който Бог говори, е чрез видения. Сънищата и виденията са различни неща. Сънищата са когато спиш и сънуваш. Видението можеш да го получиш и в нормално състояние, когато не спиш. Просто имаш видение, виждаш някаква картина, виждаш някакви обстоятелства. Те се запечатват в съзнанието ти. Видението може да бъде с звук, с саунд, с картини цветни 5-6D. Видението може да бъде докато нормално си ходиш. Може да бъде и когато е много интензивно, когато човек излиза извън. Къде се намираме? Lifting up. А, ето. Това е много хубаво. И когато се спада в нещо като транс, т.е. спира дишането, хората са го изучавали, медицински и така нататък. Т.е. човека в момента присъства само тялото му, но духа му се намира в духовния свят и той там вижда големите видения. Йоан, който е писал Апокалипсиса, пише, че е спанал в такова състояние и Бог го е повел нагоре. Сега имаме много такива деткати, ние така правим, ние така спадаме и спадаме. Колко са изпаднали, вземете им сравнете излиянията и посланията с
откровението на Ян, ще видите колко неща са се прибавили. Не дейте им вяра, величици. Ма той го написал, което трябва да има. Бе. Ние имаме рамката, бе. За кво са ти такива шменти капели? Он е казал, другия рекал. Какво? Какво въобще трябва да ги четем? Аз съм чел много, бе. Той е да трон да зала. Не, Исус такова. Той е мамо, фантазии, фантазии, една след друга. Чаваме присъхността. Така, Бог може да говори чрез мисли. Видението е картина, която може да бъде със звук, може да бъде без звук. Бог говори чрез мисли. Просто в ума ти идва една мисъл и тая мисъл е първоначалното нещо, с което той почва да ти говори. И ако вземеш да внимаваш на тая мисъл и да се молиш, той продължава да я развива. Тоест, ако ти имаш интерес, ако не искаш да угасиш Святия Дух, да го потиснеш, той ще продължи да ти говори. Другия вариант е Бог да ти говори с глас. С глас. Единия вариант на гласа е да го чуеш с физически уши. Както е, казват, гръм от небето. Чух. Останалите чуха гръм, а той чу глас. И другия глас, който аз също съм го чувал, гръм от небето не съм чувал, но глас вътре в сърцето, в духът си съм чувал. Да, ще ви разкажа кога. Така, другия начин, чрез който Бог говори, тук пише чрез обстоятелствата. Тоест, той може да те поведе, защото когато Бог говори, то обикновено ние го търсим за водителство, за да ни говори. Следователно, той ни води чрез обстоятелства. Отваря врати, затваря врати, или чрез високопоставени личности, някакви шефове или хора, които могат да решат на къде в момента ние да поемем пътя. Другия начин, по който Бог говори, е чрез написани неща или изпяти неща, песни, хваления, или чрез филми. Чрез зрителен образ, сетивен образ, който слушаме, виждаме, чуваме, четем. Така. Сега се спрем на гласа. Защото говорихме за глас. Всички знаем да четем Библията, всички знаем, че там определени стихове изпъкват, всички гледаме филми, Страсти Христове, Мел Гибсън, имаме зрителна, нали, информация, сетивна и така нататък. Нека да спрем наистина към самия глас. Ходение в духа. Walk in the Spirit. Значи баба ме меца едно време, 90, не знам с коя година, аз трябва да ви разкажа за мое, как съм повярвал. То е дълго, имам свидетелство написано в интернет малко, част от него. Ще ви разкажа в някои от другите видеота, но в случая само засягам малко за говоренето. Да ви кажа едно основно нещо. Баба меца искаше Бог да я говори. Обаче Бог не говореше. И на един мой брат във вярата, приятел, ти говоря малко след казармата. Бог му говорил, излязал човека да се моли навън, молил се, Бог му казал така, така, определени неща, нали? То не всичко, което Бог ви говори, трябва да го казвате на всички, защото някои неща са лични. И той ми вика така и така, Бог говори, той, аз викам, чай сега на него Бог му говори, ами аз да не би да съм недостоен, що ли, какво ли на мен, що не ми говори, аз съм някакъв много грешен, че не го чувам Бога. И баба ти меца на село Юлио, аз живея в долната малата и до реката, изляха те нагоре през мерата, там една голяма поляна и нагоре имаме вече към езерото, към гилевите, присевните някои му викат. Имаме там едни поля, където сеят жита. Виждали са въобще? Виждате?
Осветен ли съм? И излязах там, беше над вечер, лятото някъде. Към 8-8, пълна 9, още не беше съмръкнало. И бали-мали там разфърляли. Значи ще е било лятото към края, жътвато и не. И почна бати и меца да штурмува небесата, Бог да я говори. Правих всичко по инструкциите. Молих се, покаявах се, стоях, слушах. Нищо не чуваш, само штурци, нищо. Чакаш да чуеш нещо вътре, отвънка, слушваш се. Няма и няма, ей. Взех да се отчаявам. Взех да само съжалявам. Взех да се оплаквам на Бога. И му викам, бе, Боже, татко, що не ми проговориш? Поне веднъж, бе, тъй, да знам, че всъщност... Аз знам, че ме обичаш, знам, че си ме изкупил, ама... Виж сега, на него му говориш, на мен не ми говориш. Значи, за че него го аресваш, а мен нещо, явно нещо не правя както трябва, явно съм много грешен. Няма да ми говориш. Фъчках се, тръжках се, на колене падах, начална стойка само дет не се качих. Падах, ставах, ревах, плаках, истина. Ревах, плаках, покаявах се с всичките ефекти. Над един час се говориш. Не съм засичал. Вече беше ставало тъмно и отчаях се тотал. Викам, ясна е работа, няма да е сега, Бог няма да ми говори. При мен нещата стават трудно. Няма да чуя Божия глас. Не съм сред привилегированите, явно трябва да стана по-свят. И така вече сващам пътя. Весел нос, ете, големия нос. Ете, нали, викаме. Няма стане работа. И тогава чух гласа на Бога. Тук вътре. И знаеш кой ми каза Бог? Бог ми каза така. Чети словото ми. Веднага разбрах, че аз не трябва да ходя да го търся. За знамения, чудеса и той, но и за потвърждение, а трябва да чета словото му, защото той е казал там всичко. И аз го взех на сериозно и го четах, и го четах, и го четах, и го научах на Исус, и притчите, и ги мачках, и ги тъпках, и ги ядах, и ги варих, и ги тъпках. И така говори Бог, чрез словото си. И като идиш да го потърсиш и кажеш, Боже, да, той едва и ти кажа. Чети словото. Защо? Ще ви го обясня. Защото ако вие не четете словото, ако ние не четем словото, дечица, и ние нямаме базата данни да сравним, ще дойде един и ще ти говори, аз съм Бог, аз така, така, и ти няма да разбереш дали той е или не е. Четете словото ми, казва Господ. Отговорно ви го казвам. Божието име. Следващия път, когато мълчиха да слушам Божия глас, беше на язовира в Казълнък, там ходяхме на палатки младежите от църквата. Няма да споменавам църква, да не кажа, че някой обвинявам. Но ще си позволя да спомена сестра Роза от Казълнък, която ни учеше нас, младите, как Бог говори. Каза тя, че един от начините, по които Бог говори, е чрез стих от Библията конкретен. Тоест, вземаш си Библията, и бяхме там 6-7 човека. Вземаш си Библията, заставаш, молиш се, покаяваш се, али ако нещо, случайно се грешил, погледнал, накрил някоя мома, али, някой момък, нали, за момите, и казваш така, Господи, нали, моля се така, така, и молите да говори ми чрез словото си, чрез конкретен стих, който в моята ситуация ти знаеш сърцето ми, нали, на никой нищо не казваш. Молиш се, всички сме в кръг, молим се сами за себе си. Всеки сам за себе си. Чаем колко минути направим. Един час. Завършвам. И заставяме ние след обед. И стоим. И тя, Господи, нали, говори тук, твоите деца, така, така, всичко, нали, ефекти. И аз стоя там и моля се, всичко правя както трябва. И стара Роза вика, а, Бог ме говори със себе си, кое стих, примерно Захария 16:7-6. И отиде, взе си Библията, прочете го, е, това е словото на Бога. Аз стоя и гледам и казвам, какво става тук?
И след малко един вика, а, и на мен Бог ми говори. Той се отвори Библията и той намери стиха. И на всички им говори, само на мен не ми говори меничица. Останах сам, посрамен, с увиснал нос. Тая случка е след... След она с балите и сламата. Пак на мен нищо. Молих се, правих се. Викам, ясна работа, не става. Не става. Ама аз вече имам опит. Викам, ще чета Библията. Няма проблем. Бе, не ми говорил, аз се знам. Ще се чета. И на другия ден, бати Меца, спахме на едни палатки, там близо до водата, един огън имаме накланени. И свършиха дървата. Бая Меца с един голям нож, тръгна да търся. Наръсъмва ли към 5-6 часа, цеп ти казвам, една руса паднала, тоя огън не гори. Тръгна да търся дърва. Не, дърва имаше, ами шишарки, шишарки. Тогава има борови гори, тъй по хъмчета на язовира. Казанък. Копринка, язовир Копринка са казва. Няма шишарки, те всички ги събрали шишарките. Накрая някакви иглички, такива борови, събрах и духам там в огъня. Другите спът, аз там мръчкам, мръчкам. Ей, запаля го. Запаля го огъня, аз взех се топля. Както е тъй стои, само ми идва не тука, в ума. Штак, един стих, Лука 3-4. Чай го отворим на него. Аз към... Сега, каква е тая глупост, Лука 3-4? Защо ще е 3-4? Ако беше 4-3 или 3-16, добре, ама Лука 3-4... Не може да бъде това. 3-4, това е измислица. Аз съм си го измислил. Лука 3-4. Викам, бе, да не би ли Бог да ми говори? Значи аз да видя къде е Библията. Отварям новия завет. Лука 3-4. Отварям Лука. Отварям Лука. Да направим малко драма. Евангелието от Лука. 5-6 часа сутринта. И драмата ми свърши паметта на картата. Така, трябва да се вземам по-голямо. И отваряме Евангелието на Лука. 5 часа забавям рано, замръзнало. И търсим 3-4. Отваряме 1, 2. Втора глава. Трета глава. Тук сме. И четем. 3-4. Както е писано в книгата с думите на пророк Исаия, глас на един, който вика в пустинята. Пригответе пътя за Господа, правете неговите пътеки. Така. Това е, което Бог ми е говорил тогава на язовира. Лука 3-4. Глас на един, който вика в пустинята, пригответе пътя за Господа, правете неговите пътеки. И уважаеми дечица, аз викам в пустинята. На нашите души и изобщо в света, всички пусти места, че ние трябва да се приготвим за Господа. В момента върви много интересна песен. Тясната врата, стеснената врата, през която влизат малцина. Нека да се постараем да бъдем сред тия малцина. Не знам дали това видео няма да е повече от час и 20-30 минути. Ако е, може да го разделя, може това да бъде второ видео, нали, гледам на само около един час. Защото има още какво да се каже по темата. Или поне аз да споделя как аз правя нещата. Защото до сега ви казах само две случки и общи приказки за това как Бог говори. Как аз усещам, как аз разбирам, как разпознавам духовете. Как докато слушам някой човек, разпознавам кога говори той и дали в него има демон и кога говори демона. Каква е разликата между едното и другото. Как да отговаряш на човека, как да отговаряш на демона, ако той му пуска разни мисли. Това се казва война на две нива. На две нива масивни абордажи.
защото става дума за две личности. Е, ба, Мецо, ти изпращава вече две личности, аз не знаеш, че си шизофреник. Нищо не знаеш ти за мене. Така. Гледай да четеш Библията. Не се занимай с мене. Тука, тука е истината. Тука чети, тука. Виж какво казва Йоан. Аз ви кръщавам с вода, но идва онзи, който е по-силен от мен, на когото не съм достоен да развърша ремъка на сандалите му. Той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. Целият фокус на цялата Библия е върху Исус Христос, неговото изкупително дело. Павел казва в Атина, като учил: аз не искам да знам никой друг, никакви философии, гръцки епикурейци и всичките им тия там философи, с които се е препирал, платоници, млатоници и шамшалапаши. Казал е само Исус Христос и то разпнат. Това е центъра на Евангелието и това баба Меца ви казва. Бог като баща, Исус Христос като спасител и изкупител, Святия Дух като утешител. Точка по въпроса. Това е. Чакаме го да се върне за втори път с облаците за съд. Нашите братя в древността са поздравяли с един много интересен поздрав. Мараната. Не е маринада. Мараната, за да слагаш чушките в туршията. Мараната. Господ нас, наш иде. Мараната. Господ наш иде. Джой! Да се развеселим малко, защото радостта в Господа е нашата сила. Йей!